Здравейте, приятели! С вас е Ткаченко Александър. И в това видео ще говорим за услугата Royal Hook. Royal Hook е рекламна услуга, където първо можете да получите качествена реклама на разумна цена. Второ, можете да печелите абсолютно без вложения, като гледате реклами до $20 на ден. И трето, можете да печелите до $2000 на месец и дори повече благодарение на международните глобални преливания, напълно без покани и продажби, просто като си запазите място в глобалната матрица само за $50. А сега нека разгледаме по-подробно как работи това. Към днешна дата годишният оборот на рекламния бизнес възлиза на повече от $1 трилион и с всяка година той само нараства, независимо от всичко. На всеки 7-10 години рекламния пазар се удвоява. Тоест, това е златна жила, която само расте и ще продължава да расте, защото без реклама нито един бизнес не може да оцелее. Royal Hook ви позволява да си отрежете парче от този пазар, без да плащате цяло състояние за това. И така, какво получават рекламодателите? Лоялна аудитория, разпознаваемост, нарастване на доверието и напълно достъпна цена без раздут бюджет. Банерна реклама, контекстна реклама, видеореклама, таргетирана реклама. И това е само това, което вече е реализирано. В бъдеще ще има и други възможности за реклама. В същото време рекламодателите могат да направят рекламата си напълно безплатна и дори да печелят прилично от това, просто като използват възможностите на партньорската програма, дори и без покани. А ако изобщо нямаш бюджет, всичко е много просто, нямаш пари, изкарвай без вложения до $20 на ден от гледане на реклами. А ако поканиш 10 души дори на безплатен план, ще получаваш с 10% повече за същите действия. Освен това, от всички поканени ще печелиш 10% чрез линейния бонус. Но най-интересното тук е глобалната матрица. Входът е само $50, от които 35 са за активация на бизнес място, а 15 за месечна активност. Веднъж заемаш място, а доходът идва постоянно. И най-важното е, че тук можете да печелите, дори без да поканите никого, защото тук има автоматични преливания отгоре надолу, отляво надясно, които запълват всички празни клетки на матрицата последователно. А печелите от тези преливания по същия начин, както и от лично поканените партньори. И при това тук няма никакви квалификации. А ако искате повече, просто увеличете броя на своите бизнес места и печелете многократно повече от една и съща структура. Матрицата работи много просто. Това е бинарна матрица до 15 нива в дълбочина, т.е. под вашето основно бизнес място има 2 клетки. Първо ниво, 4 клетки на второ ниво и така нататък. Вие печелите от всички бизнес места във вашата структура, включително и от вашите лично допълнителни бизнес места. Ако имате едно бизнес място, вашият тариф е Silver и имате достъп до 11 нива в матрицата с максимален доход от матрицата $2047. Ако имате 2 бизнес места, това е тариф Gold, достъпни са 12 нива. Максималният доход е $6142. 3 бизнес места, това е платина. Това е максималният тариф, който ви дава достъп до всички възможности на маркетинга и всички видове бонуси. В матрицата се отварят всички 15 нива и вашият максимален доход от матрицата може да достигне до $65 534 месечно. В същото време никой не ви ограничава в броя на бизнес местата. Можете да активирате колкото пожелаете. Колкото повече бизнес места имате, толкова повече печелите от една и съща структура. Тук всичко е просто. Извършва се месечно плащане. Колкото бизнес места имате в веригата нагоре в матрицата, толкова пъти получавате по 50 цента от това плащане. Също така има линеен маркетинг до 10 нива в дълбочина. Ако нямате нито едно бизнес място, тарифите Free и партньор, тогава по линейката печелите само от едно ниво 10%. Ако сте на тариф Silver, имате 3 нива в линейката, на Gold 5 нива, на Platinum 10 нива линеен бонус, а на Platinum ви се отваря и матчинг бонус. Мечинг бонусът е процент от дохода на вашите партньори по линейния маркетинг, 10% от 3 нива. Например, ако вашите реферали на първа линия са спечелили $100, вие получавате $10 матчинг бонус, освен останалите бонуси. Също така печелите от всички рекламодатели, които сте поканили, 2 бонуса до 55%. От всяко зареждане на рекламната сметка от вашите партньори получавате 5% в рефералната си сметка, а при зареждане на рекламната сметка с $100 рекламодателят получава плюс 50% от тази сума в гифт сметката, от която може да се плаща за банерна и контекстна реклама. Вие също получавате 50% от тази сума в гифт сметката, благодарение на което можете бързо да увеличите своя гифт баланс и да получавате реклама безплатно. Тук се отчита само зареждането на рекламната сметка,
Като се има предвид, че почти всички предприемачи постоянно търсят нови източници на реклама, можете да привлечете тук огромен брой хора, които ще могат да намерят клиенти и партньори за своя бизнес. Освен това, при всяка покупка или подновяване на бизнес място за $15, ви се начисляват всички $15 в гифт сметката, която можете да използвате за банерна или контекстна реклама. Затова не губете време, заемете място в матрицата възможно най-скоро. Колкото по-рано влезете в матрицата, толкова повече преливания ще получите. А колкото повече преливания имате, толкова повече ще печелите и ще получавате повече реклама.